Здравейте, хора! Днес добих с едно много интересно издание, което исках да си купа още от 2014 година насам, тъй като изглеждаше супер готино, тогава цената просто беше доста високичка за мен. Но сега цените драстично паднаха и кажа, че това издание все едно почти ми излезе без пари. Това е именно на X-Men Days of Future Past. Както виждате, сечето е доста готино. Отвътре изглежда да има повече красоти. Това е съответно българско издание. И тъй като искам да си припомня филма, трябва съответно и да разопаковаме. Така че започваме процеса. Махаме целофанката. Имаме съответно книжката, това нещо пада и съответно имаме още едно нещо да разопаковаме. Явно вторият целофан е бил колкото държи това. Добре, продължаваме. Така. Готови сме. Да махнем и основният целофан. Това е, доколко знам, единственото българско издание на Blu-ray на този филм, съдържащо 2D и 3D версията. Така, ето го и без целофана. Това са така наречени Sentinels от Days of Future Past. Изглежда супер готино. Това е спайна. Това е, което се вижда отзад. И вътре имаме съответно пластиката. И съответно имаме готино комикче. Изглежда супер яко. Така малко ще го прилиста. Определено ще го погледна, тъй като съм убеден, че е свързано с историята на този филм. И това е съответно и изданието, което върви с него. 2D плюс 3D. Това вече е наистина готино, признавам си. Махаме целофана и на това, тъй като не върви да е наполовина анбоксинг. Готово. Това вече и без целофан. И вътре имаме два прекрасни диска. 2D и 3D. Така че определено това сече, мисля, че платих 12 лева. Go for it, в Озона се още има в наличност. Чао ви, до следващия път.